Здравейте, тук е Рос и сега ще ви покажа тези три понита и още няколко различни аксесуара за понита, които съм намерил в магазините втора употреба. И така ще започна с първото пони, което всъщност ми е подарък от моята приятелка от Варна Дарика. Ние имахме и съвместен клип с нея, може да го видите. Това пони е Fluttershy от серията Power Ponies или Super Ponyta. И Fluttershy носи домино, което е в цвят маджента, което е нещо между розово или лаво. Също така е облечена в костюм, който е тюркуазен но би е повече към зелено. Отпред също така има тази яка, която е флилаво роз и розово, като някакви дантели и също така има цвета, което изглежда ето така и е с бледо-розови листа и по-тъмно-розов въточка отвътре. Гривата. И опашката са в същия цвят, само че са малко по-дълги от обикновено. Ето колко надпълните са дълги. Единственото движение, което понито може да прави, е да си върти главата. Следващото пони е Twilight Sparkle. Не съм сигурен всъщност от кои серии са тези две понита. Twilight Sparkle е във формата си на еднорог преди да стане принцеса. И единствено малко главата, както и на другата, главата и тялото са малко по-различни цветове. Ето я и Джак която има бляскави кичури в косата си. Ето как изглеждат те. Следващите неща, които намерих са ето тези. Напримах ето тази китара на Apple Jack от Момичетото от Оквесте, Рейнбол Рокс. Тук би трябвало да има печат, но беше съсипан и го изхвърлих. Ето тази Twilight Sparkle, която е от Макдоналдс всъщност. Не, не от Макдоналдс, предполагам, че може би от киндер големите яйца и би трябвало да има крила, но се махат и са изгубени. И ето как изглежда застанала до другата Twilight. Също така този подиум, той е част от а, комплектът Бутикът на Rarity. И ето как изглежда пълнито върху него. Ето тази част от барабан, която всъщност е неизползваема, тъй като липсва стойката му. Но това е самият барабан. Предполагам, че е на Пинки Пай, от... който идва с куклата, която говори. Още една част от комплектът бутикът на радио, които са три сгънати кърпи и са в един цвят заедно с тази подложка, на която са. Също така този гребен за Twilight, мисля, че може би от Макдоналдс, но не знам дали за кукла или за пони, не съм сигурен. Той ли лав и също така има брокат вътре в пластмасата. Тези крила за едно пони, което има тези крила и също така а, се слагат тук а, от Слъдурски... магията на Сладурския белек а, тези малки високи, които има, но имам само крилата. Не знам как се казва понито, мога да си го визуализирам, но не му знам на то. Може би сани Рейнс, не съм сигурен. Ето как изглеждат крилата и нямам пони, имам просто крилата. И също така ето тази рокля, на която също могат да се закачат някакви, а, като диаманти, доколкото знам. И ето как изглежда върху пони. и понито не иска да седи. Надявам се това странно шантаво ревю да ви е харесало и за още клипове може да посетите канала ми.